Добър вечер, скъпи зрители, които очаквате предаването край Босфора днес, понеделник, 5 ноември. От миналото предаване ви обещах и сега съм решил да изпълня дадената дума, да поговорим по-конкретно и по-подробно за една среща на изселниците в град Сакария. Това е централен надолу, по-близо до Истанбул, пътя, автомагистралата Истанбул-Анкара. Ада пазара, Сакария, едното е името на града, другото е на провинцията, няма значение. Та, лидера на конфедерацията на балканските и румелийските турци проведе едно съвещание в този град Сакария с местния център на Дружеството за култура и солидарност на балканските изселници, което е част от конфедерацията. Изключително интересно изказване на лидера на конфедерацията Зурфетин Хаджиоглу, и то неговата официална открита част. Какво друго е решавано и за каква дейност той е направил отчет, можем само да предполагаме, и това ви го подчертавам, тъй като по-нататък в предаването ще видите как работи Турция в чужбина, какви остри мероприятия провежда, какви престъпления на чужда територия се извършват, като проследяване, подкупи, шантажи, отвличания, арести и така нататък, и така нататък. Това го прави турския държавен тероризъм на президента Ердоган, който лее крокодилски сълзи вече цял месец и няколко дни за съдбата на неговия идеен привърженик и сътрудник в недрата на мюсюлманските братя, терористичната организация, духовен лидер на която е Ердоган, а формален лидер е един шейх в Катар, избягал от Египет преди 4 години, за когото подробно ще ви информирам и покажа след малко. Той се казва Юсуф Ел Кардави. Но за това малко по-късно. И ще помоля режисьора на предаването да подготви и да пусне онова покритие, което е останало от миналото предаване, а то е с номер 20. Срещата с изселниците в град Сакария на лидера на конфедерацията и много голям приятел на България Зурфетин Хаджиоглу. Да, започва покритието, може би си спомняте, но много по-важно е съдържанието на това, което е говорено там. В изявление за медиите той казва, че са били взети някои решения от регионален характер. И още много по-важно. Ей го този. Чес гос в Кърджали, Ардино, Лудогорието и на ДПС, и на ДОСТ. Директен емисар и изпълнител на задачи на турското политическо и не само политическо ръководство, човек с огромни възможности, пълномощия, за когото България е една обикновена турска провинция. На този човек трябва да му се сложи запор за влизане в България от съображение за национална сигурност и запазване единството на българската нация. Този диверсант, подривник, агент и всичко останало. Какво казва той и какво е решено на тази среща? За съжаление, казва и той, терористичната беля, известна с името ФЕТО, е обхванала не само Турция, но и дълбоко е проникнала и сред нашите сънародници и е пуснала там дълбоки корени.
ръководителите на някои балкански държави, независимо, че са склонни на сътрудничество с нашата страна, т.е. Турция, а той е и двоен гражданин, между другото. Предполагам, че без да ви го казвам, вие се сещате, че е така. Кой му е дал българско гражданство, след като работи срещу националното единство на България? Ей, той е провокатор. Така, не могат да се борят с терористите на ФЕТО в съответствие с очакванията на Турция. Ай, той е много загрижен, че очакванията на Турция не са били оправдани в някои балкански страни. През последните два месеца, казва, ей, той е бабаит, ръководството на конфедерацията организира обиколка из балканските страни, за да можем да реагираме бързо и адекватно на негативните или на добрите събития на Балканите, казва Хаджи Оглу. Ние подбираме неправителствени организации, създадени от нашите сънародници. Чиста проба сепаратизъм и вмешателство. Чуйте по-нататък. Като наши представители там, подбираме НПО-та като наши представители там. Къде? Там на Балканите, включително и в Булгаристан. А така също и сред политическите партии на нашите сънародници. Наглец. Той не го крие, че работят с политическите партии на турските така наречени сънародници и мюсюлмани в България и другите балкански страни. Ама за какво работят с тия партии, става ясно по-нататък. Или пък избираме наши представители сред хората, разбирай тези, които са с турско самосъзнание, за него това са хората, които са уважавани в редовете на турската и роднинската мюсюлманска общност на Балканите. Ще попитате, кои са роднинските общности. Ами ромите, някои власи, някои гагаузи и още много помаците. Това са роднинските общности. Хора, значи те подбират хора, по-нататък, чиято дума тежи и се чува и има обществено влияние. И направо той го обче подбират агентура за влияние, която да работи в интерес на задачите поставени ей от тоя с дебелия врат, двоен гражданин. А чък ни го казват, че извършват подривна сепаратистка дейност в България за формиране на общественото мнение в интерес на турската политика в България и на Балканите. Необходимо ли е да ви разяснявам повече? Какво казва той? И това е само на повърхността. А какво също се прави? Къде се прави? С кого се прави? Кой дава мангизите? Кой осигурява защитата на тия хора? Къде се провеждат срещите, всичко това се знае на друго място, а не там на тази маса, дето говори Хаджиоглу. Продължавам. Вече сме определили на този принцип нашите представители в три района или области на България. Значи те са обикаляли, той признава, подбират хора, неправителствени организации, политически сдружения на нашите сънародници или отделни хора с обществено влияние, които ще служат безпрекословно на турската кауза в България. Това е казаното. В три района те вече подбрали своите представители. Да, чудесно. Пуснете да го видят още веднъж нашите зрители. Ей, той е приятел на България. Открит шпионин и диверсант, който си създава агентурна мрежа на територията на България. И то сред подбрани хора с определена ориентация, етническа,
и религиозна. Знаят ли нашите органи по места какво се прави? Открито те се обикалят и създават клетки на територията на три, а те ще станат може би и четири области в България. От сега мога да ви ги кажа без да съм го чул. Той е къде са и кой ги закриля? На местно административно ниво. От сега мога да ви кажа. Но няма да го направя. И определили са своите хора, представители, в две области на Македония. Следващият месец, значи той говори за ноември, ще бъде учредено наше представителство и в Косово. Специално място било отделено на предстоящата работа на конфедерацията сред турското малцинство в Западна Тракия. Това и без да го казва, го знаем, че е така. Целта ни е, признава ей този, Зюрфетин Бей, целта ни е да влияем и да формираме обществено мнение на Балканите, особено към създаването на чувствителност и нетърпимост към действията на терористичната организация на Фетула Глен. Те изпълняват контрразнавателна служба и разнователна извън територията на Турция под прикритието на представителства на неправителствена организация вече в три области на България. Ще следят, ще пишат доноси, създават агентура, доносници там местата, където се предполага, че има привърженици и в образованието, и в търговията, и в бизнеса на терориста номер едно Гюлен, и ще донасят в Анкара. И на това основание МИД и чрез разни червени бюлетини по линия на Интерпол ще искат лицето Хикс, Игрек, Зет да им бъде предадено, защото е уличено в терористична дейност. Нищо различно, шпионската мрежа на Турция из цяла Европа, пипалата, които е пуснала посредством всякакви прикрития и легенди. И на първо място, че джамиите турските на Дианета и командированите там имами. Ама после ще видите каква агентура ползват за какви остри мероприятия. Ей, тия началниците на Зюрфетин Бей. Конкретно в Косово, той се оплаква, той е недоволен. Бе, къв си ти, бе, че ще изразяваш политическа позиция от името на Турция спрямо Косово. Конкретно в Косово, според нас, той е голям стратег, той е политик от регионален мащаб. Конкретно в Косово, според нас, това, което се прави, е далеч от очакванията на Турция. Изпитвам огромно съжаление, че преди около един месец е бил задържан в България, пристигнал от Германия член на някаква лява организация. Той не е наясно и дори за какъв случай става дума. Който обаче не бил предаден на турските власти заради решение на българския съд. Виждате ли как ни работят от всички посоки? От всякъде. Става дума за случая във Варна. Преди колко? Три седмици стана. Дето има 49 срок, там съда, слава Богу, не го дадохме на сатрапите в Одрин. Ама друг го дадохме. Ще стане дума, ако стане време. Ейко той, той за това работи той. Неговата агентурна мрежа. И как можем да допуснем ние да се работи така свободно по места, да обикалят ей тия и да създават свои структури, центрове на шпионаж, провокации и доносничество. Също български граждани. Има един. Е, от вестник Заман, но он е често се появява по телевизията. Мехмет Йомер. Абе, байчо, и ти си на прицела, и ти си първи в списъка. Пази се!
най-вероятно цитираният терорист, той казва, че това е терорист във Варна, дето го задържаха нашите по искане на турския Интерпол, червената бюлетина. Най-вероятно цитираният терорист, със съжаление, прогнозира Зурфетин Бей, ще бъде екстрадиран обратно в някоя европейска страна. Тези действия много ни огорчават. Ами да ти дадем малко шекер, да ти се ослади живота, бе, щом си толкова вгорчен или някакво друго занимание се... Казва Хаджуло, ще продължим да разясняваме позициите на Турция в балканските страни чрез нашите представителства като позиция на НПО на гражданското общество в Турция. Е, миналия път ви казах и пак ви казвам, една такава НПО на изселниците, на турското гражданско общество, чийто председател 2001, 2002, 2003 година беше един професор от Вербов, центъра на турската подривна агентурна дейност срещу България, Тракийски университет в Одрин, по същия начин даваше сведения за студенти от България, Косово, Македония, които учат в университета, на водещия го оперативен офицер от отдела за подготовка на агентура за действие при усложнена и военна временна обстановка, полковник Сайгун Фодрин. Това са по официални документи от разследваща комисия в турския парламент, драги зрители. Това не са фантазии. И те ги вербоват, като им осигуряват стипендия, квартира и всичко, всичко останало, и след това биват връщани със съответна легенда, настанявани на работа, пазени, законспирирани, заспали, и когато дойде часа, че да започнат да действат по указания на Анкара. Това е едната мрежа. Другата е тази. Легалната подривна мрежа на изселническите организации. А този Хилми Ибар, който беше председател на това дружество, сега продължава да работи по международните връзки на Тракийския университет и обикаля Балканите. Добре, от миналия път, който остана, успяхме до някъде да го ликвидираме. И сега с най-новата новина от днес пред главните редактори на Анадолската агенция, втория човек в турската държава, помощник президента Талат Октай, който по новата конституция замества като президент на Турция Ердоган при негови пътувания в чужбина или при отсъствие по някаква друга причина, а не както беше досега председателя на турския парламент. Този човек, Талат Октай, който ще го видите с покритие номер 2, днеска, преди обед е това интервю. Какво казва? Да, точно това. Благодаря. Да се живее в този район на света, където е Турция, си има своята цена. Цената е да бъдеш силен. Принудили сме да бъдем силни и влиятелни. Както в политиката, така и в икономиката. Само че е изпуснал да кажа, че и във военната област, където Турция наистина показва мускули. Но той набляга на политиката и икономиката. За пръв път в своята история Турция е подложена на такъв силен външен натиск и манипулация. Айде, пак заговори и така нататък. Подривни действия. Случаят с пастора Брънсън беше изкуствено създаден като сценарий в дневния ред, главно на турско-американските отношения, казва помощник президента на Турция Талат Октай.
Санкциите срещу нашите министри също бяха част от този сценарий. Драги зрители, напомням, Съединените щати наложиха санкции срещу турския министър на правосъдието и срещу министър на вътрешните работи Сойлу. В отговор Турция наложи подобни мерки, но преди два дни след телефонен разговор между Тръмп и Ердоган, тези санкции, които са повече символични срещу двамата министри, бяха отменени поне на думи. Съседните щати, казва Фуад Октай, ето там на тази маса, имаме два основни проблема. Първо, терористичната организация ФЕТО, подозренията за участие на Съединените щати в опита за преврат на 15 юли 2016 година и това, че дават закрила на терориста враг номер едно Фетхулах Гюлен, казва Фуад Октай. Ето, в момента той за това говори. Другия проблем е южната ни граница с Сирия. Съединените щати обещаха, че няма да допуснат присъствие на ПКК и ПГ, това са въоръжените сирийски опълчения на кюрдите от партията на демократичното единство, присъствие в Мумбич. Се отлагат и обещават за следващия месец, той иска да каже, водят ни за носа и ние досега им вярвахме. Обещават, че ще има решение според условията на Турция. Ние повече нямаме търпение и желание да слушаме подобни обяснения. Защо все се отлага изпълнението на съгласуваната пътна карта за района на Северна Сирия. Турция ще продължи борбата до момента и сега продължавам и ще помоля режисьора на предаването да прекрати, ей, той е скучен събеседник, и за да добиете представа за какво става дума, за този Мумбич или Менбич, за който толкова много плаче Турция и която е залъгват от Съединените щати, и Турция вече изгубила търпение и няма повече да чака протаканията на Съединените щати, и сама ще си отреже пъпа, както казват те. Да видим един микс, който подготвихме. Номер 13. Моля режисьора да намери покритие номер 13. Да видите. Да, това е Мумбич, а това са ръководители на кюрдското въоръжено ополчение, които посрещат американска делегация, начало с генералния консул, ще ви излъжа сега, в Адана или в друг турски град беше, с преводачи. Ето този с бялата коса е някакъв високопоставен американски дипломат. Разхождат ги заедно с командирите на американските инструктори и съветници, които действат заедно с сирийското въоръжено ополчение на изток от река Ефрат, чак до иракската граница. Ето ги джиповете, с които пристига Тръмп. Ето това много дразни Турция. Това. И след малко ще видите най-новите кадри от онзи ден, които наистина накараха турските държавници да сънуват кошмари. Общо патрулиране на американските инструктори и командоси, които обучават и ръководят сирийското въоръжено ополчение в Североизточна Сирия, на изток от река Ефрат. Няма какво да обяснявам. Надписът говори: скандал в Мумбич. Заедно с военното ръководство на сирийските кюрди, те обикалят укрепленията, изградени от сирийското кюрдско ополчение, за да се посрещне евентуална военна агресия по суша на турската армия отвъд границата. А първите признаци,
че турците губят търпение и нервничат. Вече една седмица продължава обстрела на тези позиции от турска територия с далекобойната артилерия, системите Фартъна. Според руски, много добре информирани медии, в този район са проникнали 100 бойци, както казват руските медии, на свободната сирийска армия и разни недоубити джихадисти. 100 парчета са проникнали, за да правят провокации, взривове, самоделни устройства взривни, да ликвидират снайпер ръководители на администрацията на сирийските кюрди и така нататък. И така нататък. А освен това, благодарение на огъня на далекобойната турска артилерия беше дезорганизиран бойния ред на предните части на сирийските кюрди и от това се възползваха джихадистите на Ислямска държава, драги зрители, които преминаха в контрнастъпление и си възвърнаха някои територии, които до сега бяха отвоювани от сирийските кюрди и така наречената коалиция на Съединените щати. Ето, това са укрепленията на сирийските кюрди по границата с Турция в района на град Камашло. И за да видим как в град Камашло реагират на провокациите и войствените закани на Ердоган, моля да видим и едно чудесно покритие от онзи ден, да видите каква демонстрация на сирийските кюрди в град Камашло, близо до границата с Турция, срещу агресията и геноцида срещу кюрдите на диктатора Ердоган и провокациите въоръжените на Турция, които целят ново въоръжено нахлуване и да ги последва съдбата на Елбаб, Джарабуз и кантона Африн. Номер 7 протеста, моля ви се, на кюрдите. Онзи ден, драги зрители, ето с такава любов се ползва Ердоган в този голям град в Северна Сирия. Да знаете, всичко това се наблюдава, записва, документира от съответните служби на турските посолства, външно министерство, генералния щаб, разнователната агенция МИД и какво ли още не, и разни доброволни сътрудници на МИД на место. Най-важните фигури от тези прояви се слагат в графата пропаганда на тероризма, клевети и обиди на Ердоган. Издава се заповед, ето тая жена вече е обречена, ако се появи някъде, където действат пипалата на дълбоката турска терористична държава. Ще изчезне безследно тази жена. А Кашоги, плачем за него. А след малко ще видите колко други като него споделиха съдбата в турски зандани и изчезнаха безследно. За тях обаче никой не говори. Ние ще ви говорим тази вечер. За някой от тях. Ще паднете от коня, като чуете. Да не забравя. Ей, господин Сваков вчера или онзи ден спомена колко пари харчи държавата за разни филми, които се снимат в Турция, за турската мафия, където всяка втора реплика е на турски език, всяко трето име на главен герой е турско. Ами аз ще ви дам сега един сценарий. Айде една съвместно българо-турска продукция да направим по това, което човека. Аз съм готов да окажа консултантски услуги, както се казва. Не искам възнаграждение. Страхотен филм ще стане. По истински сюжет. Само, че няма да стане. И понеже стана дума за дълбоката турска държава и за подривната мащабна дейност на турските служби и нейната агентура, не само в България и Балканите, но в цяла Централна и Западна Европа, та чак в Казахстан, в Киргизия, Украина и Азербайджан,
Моля режисьора на предаването да подготви и да покаже, наистина ми е трудно кое да предпочета, откъде да започнем. Но да започнем да, номер 8 покритието. Вестник Хюриет, заглавието. Заловеният в България терорист на ПКК беше върнат в Турция. Браво! Аплодисменти! Аплодисменти! Браво! Драги зрители, тук е една объркана история. Не гледайте снимката, защото сте гледали такива с фалшиви автомати от всякакви оправдания. Това не е доказателство. Това е срам за България, защото бил пуснат бюлетин да бъде издирен, задържан и върнат на Турция този терорист, който дошъл от Западна Европа в Гърция и от Гърция от тук почва мистерията. Нелегално преминал границата с България, за да търси връзка с представителите на ПКК в София. Тук го обрали в такси или нещо подобно и за да вземе малко пари си продал на таксиджия един GSM-а. Просто съшито с бели конци. След това накарал таксиджията до, закарат до Пловдив и чуйте добре. Този закоравял убиец терорист отишъл в турското генерално консулство в Пловдив да поиска документи и да се оплаче, че му откраднали няколко хиляди евро и нямал GSM телефон. Турците не очаквали такъв подарък, след като жертвата дивеча сам влязал в капана, този закоравял терорист е такъв абдал, че отива да търси помощ от тези, от които би трябвало най-много да се пази. Абе, просто правят ни на гугутки. И турците веднага уведомили нашите специални части, те го фанали, той е нещастник и за 48 часа го предали на Турция и с това Турция се гордее. Видяхте заглавието. Подобни са всички заглавия. Благодаря. Срам за България. Абе, проверихте ли го? Какъв е той? Откъде е? Че за една снимка нашата Мира, заедно с нейния английски приятел, знаете какви митарство, какви ужаси преживяха в Турция, отишли на курорт там в Айдън, областта, Бодрум ли беше, къде беше, вече забравих, то не едно ли е, две ли е. Ми всеки ден. Я да видим едно друго видео за един пък английски гражданин, нещастника, големия терорист, убиец, окървавен, враг на Турция, отишъл по работа в Измир. И вижте какво става с него. Хайде, така и така прескачаме от тема на тема, от видео на видео, да чуете, че не ви говори измислици. Това е буквално преди седмица. Номер 9, моля ви се. Ей го е, големият терорист. Ей го, той е нещастник. В Измир отишъл без да знае какво го очаква. На гости ли учи английски гражданин. Що? Защото на някои митинги в защита на кюрдите срещу войната се изказвал срещу гоненията на кюрдите в Турция, срещу забраната за политическа дейност и отнемане на депутатски имунитет на 12 депутати от Демократическата партия на народите, че надигна глас срещу диктатурата на Ердоган. Ето той е нещастник, без да се усети, английски гражданин, който подкрепя борбата на кюрдския народ и сочи с пръст Ердоган. Ето това е. Това е всеки ден в Турция, драги зрители. Всеки ден. Може ли номер 10 покритието? Една снимка имаме и видео. Драги зрители, това заглавие е от един сайт
който е в Украина. И няма нищо общо, нито с ПКК, нито с депутатите кюрди или така нататък. Няма да ви казвам кой е сайта, но е авторитетен украински сайт, който публикува и едно видео за това как в един подземен паркинг митаджиите със съдействието на местни мафиоти отвличат турски, украинско, с двойно гражданство, учител, защото бил привърженик на Фетула Гюлен. Това става в Украина, драги зрители. Това е навсякъде. Благодаря. А по-подробно за това как действа турското разузнаване и турските бандити в Европа, ще ви разкажа именно сценария, подобно на това, което видяхте като текст, е публикувано в най-авторитетни източници турски, на база на публикации и разследвания в Швейцария на най-големия тираж на френски език, който има в Швейцария, вестник 24 часа, така се превежда, 24 Ер, и едно немскоязично авторитетно издание, също швейцарско, което се казва, моля ви за малко търпение, защото тук при мен е истинска каша. Не, това е друго. Да. Значи за 24 часа вестника с най-голям тираж на френски език, който излиза, същото и по-подробно, но аз прегледах и двете публикации, двете взаимно се допълват. Някъде където не става ясно какво е съкращението на даден човек или организация, го има в другата публикация. Взаимно се допълват. Великолепни публикации. Другото издание, немското, е вестник Tages Anzeiger. И чуйте сега. Турското посолство в Берн получава задача да установи и отвлече, за да бъде закаран в Турция, турчин с двойно гражданство, който има швейцарско подънство и от много години работи и живее в най-вероятно град Цюрих. Двама турски дипломати отиват с предложение при друг турчин, който живее в Швейцария, който е и бивш бизнес съдружник на въпросния, който фигурира с псевдонима Арджан. Терориста, който трябва да бъде закаран в Турция с тайна операция на МИД. Просто се смее и ми става кеф, като слушам какво става нататък. Значи, двама турски дипломати, после ще ви кажа какви са те, влизат в контакт с друг турски гражданин, съдружник на Арджан. Срещу пари те предлагат на своя нов сътрудник да сложи упойващия наркотик. Чуйте добре. Гамахидроксибутрат. Гамахидроксибутрат. ГХБ. Формулата съкратено. В яденето или напитката на терориста, който трябва да бъде отвлечен. Този Арджан. Те му дават задача да го покани на ядене, на обяд, вечеря и да му сипе тая работа, след което турските дипломати трябва да си свършат работата. Тази среща с този, дето ще му плащат, става в едно гробище по крайнините на Цюрих.
но тя била документирани с РС-та визуално и звуково от швейцарското контрразузнаване. Освен това било установено, че трима още турски дипломати са изпълнявали подсигурящи функции. Един е правил контрнаблюдение, дали тия двамата не са под наблюдение, а други двама пазили на входа и изхода на гробището. Какво са пазили, от кого, не знам. Всички са установени. Единият от вербовчиците е втори секретар в турското посолство с инициали ХКЙ. И аз го установих чрез друга публикация, че става дума за турския дипломат Хакан Кямил Ерге, който след избухването на скандала спешно с комбинация бил изведен от Швейцария и върнат в Турция. Още по-интересен обаче е съдбата на другия дипломат, който участва на тая среща с поставянето на задачата. Той се казва Хаджа Мехмед Гани. Или Гани, не мога да ви кажа. Продължава да работи като аташе, попечата информацията в турското посолство. Гани отдавна е разшифрован в Турция. През 2013 година депутатът Октай Екши прави писмено запитване в парламента как и защо Гани е изпратен като пресаташе, след като отговаря на длъжностната характеристика, валидна за другите дипломати от кариерата. На 15 март 2013 година известният турски журналист и водещ в телевизионния канал Хабер Тюрк Фатих Айтайлу успява да придобие всички точки от въпроса и отговора на турското външно министерство на запитването. И като четете там просто смях, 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 драги зрители. А и жената на този Гани работи също в това посолство. Тя се казва Йозлем Гани като аташе по религиозните въпроси. Сега, нали разбирате, аташето, съпругата, изпълнява задачи на мъжа си, кадрови служител на МИД. А тя му е сътрудник по линия на джамиите и мамите и контактите си. Тя прави тая работа, която много интересува турския дианет и така нататък. Знаете, говорили сме за това как се използват джамиите в Европа за подривна дейност. Нямаме време, просто още тук по тази тема ще ви, да ви показвам и факсимилиета, и текстове, и видеа. Но нека сега режисьора на предаването да подготви и да ни покаже номер 11. Това са две публикации за дейността на МИД на Балканите по управление на бежанския поток с нелегалните мигранти към Балканите и Европа. Заглавието. Работещия в Атина, става дума посолството, Митаджия, насочва или упътва терористите на Даиш към Европа. Страхотно откритие на тая публикация, драги зрители. Още една публикация имаме на тази тема. Точно така. Там пък заглавието им, тези Ейлен Тимлери, екипите за действие, оперативните тимове на Даеш, на ислямска държава, се и насочват към Европа, извеждат към Европа от
служител на МИД на работа в АТ и на посолството. Това е заглавието, драги зети. А накратко ще ви кажа за какво става дума, защото наистина нямаме време. Установено е, че секретарят в посолството в Атина, Йозлен Демирджиоглу, осигурява и координира действията и определянето маршрутите за извеждане на джихадисти от Сирия през Балканите, Западна Европа. Той е подчинен на ОЗЕ полковник с кодовото име Ебу Фуркан и истинско име Кемал Ескинтан, който е началник на отдел за специални остри операции в МИД. Той действа от Анкара и координира действията регионалния Ефатина, е този, който ви казах. Там са невероятни истории. Как се осигуряват прикрития, паспорти, задачи, осигуряване на маршрута на нашите джихадисти, които се пращат от Турция през Гърция и Балканите за Западните Балкани и за Европа. И вчера в предаването на Салаков накратко ви споменах един наш източник, напълно независим от тия публикации, драги зрители, напълно отделно, който има солидни връзки в Гърция и Италия и получава информация как с турско съдействие. Ето един от тях е този. Той не е само един, те имат разклонена мрежа, драги зрители. Ей, от хората на Зюрфекин Хаджиолу, ето, дето го видяхте, ще имат и такава задача. Бъдете сигурни. Как снабдят с паспорти джихадисти, които ги установяват в Босна и Косово и ги карат да се женят за косоварки и бошняци, боснинки? Как им се осигурява работа, други прикрития, възможности за пътуване и много, много, много още то няма край. Как в лагерите на гръцките острове, в Егейско море, където всеки ден пристигат лодки от Турция, всеки ден, между тези жени езиди от кюрдската общност от областта Шенкал в северо-западен Ирак до границата с Сирия, са разпознали своите палачи и главатари на джихадистите, които са изведени заедно с тях от турските органи и власти с задачи за Западна Европа. Какво пише още в това разследване? Появяват се все повече и повече факти, доказващи участието на така изведените през Турция и Гърция за САЩ и Европа терористични екипи. Демирджиоглу е родена в Трабзон, 32 годишна, назначена като секретарка в посолството в Гърция в началото на 2017 година. Какво е задачата и така нататък? Просто нямаме време и набързо преминавам. Няма как. На българска тема. За посещението на Порошенко в Турция много интересни неща. Но, защо Ердоган халиф? Да, това трябва да отговорим на темата. Съжалявам. И моля режисьора на предаването да пусне един микс, който сме подготвили. Това е номер 3. Драги зрители, има една организация, наречена Съюз, Световен съюз на старейшините мъдреци на мюсюлманския свят. Тук виждате кадри от една среща. Първо видяхте в Индонезия, която беше тази пролет. Знаете, Индонезия е една от най-големите по население мюсюлманска страна в света. Да, това е от срещата на върха, където са участвали представители на 50 мюсюлмански държави. След това имаме покритие, което показва как доскорошният директор на турската религиозна фондация, дирекция Дианет, е на посещение в Катар, където е централата на този Световен
съюз на мюсюлманските мъдреци и старейшини, начало с терориста и лидер религиозен на мюсюлманските братя, шейх Юсуф Ел Кардави, който, повтарям, избяга от Катар, след като му попари под петите от египетските военни и неговото протеже Мурси, протежето на Ердоган, отиде в Пандиза с доживотна присъда, той трябваше да се спасява. Его той е вдясно, наметнатия с белия чаршав старец е Юсуф Ел Кардави. До него е доскорошния директор на Дианета Мехмед Гюрмез, създател на турската шпионска организация на Дианета в Европа. Но и това не му помогна, защото не бил достатъчно остър и не правил достатъчно за изкореняване идеите на Фетхула Гюлен от правоверните мюсюлмани сунити. Ритна го отзад Ердоган и си назначи един нов, Али Ербаш. Това е този наметнатия с белия чаршав, главен терорист, ръководител на мюсюлманските братя, протежетел на Ердоган, който беше закаран в Катар, спасен. И сега, ето ги тия мъдреци старейшини. Терористи, мюсюлмански братя, какво друго да ви кажа? А ето най-новото. Това е онзи ден в Истанбул. Това е новият директор на Дианета Али Ербаш. Дясно от него дреме великият мюсюлмански брат и терорист от Катар Юсуф Ел Кардави. Чак в други ден свършва тази среща на ръководството на този съюз. Това е генералният секретар с интересното име Али Карадайъ. Карадайъ. Не е нашия Мустафа от ДПС-то, Али се казва този генерален секретар на този световен мюсюлмански съюз на мъдреците. Това е Мевлюту Уйсал, кмета на Истанбул, назначен, докаран за ръчичка от Ердоган, без никакви избори, след като беше отстранен избрания демократично кмет на 15 милионния град, заради това, че зет му, майче беше, имал връзки с кой? Фетхула Гюлен. Ето човека на Ердоган прави тази нова среща на върха. Много интересно изказване прави. Ето, подаряват му на този същия мюсюлмански брат номер едно от Катар. Его е. И какво казва той? И вероятно ще свършим скоро. Няма как. Съжалявам. Той направил дълбока оценка на случая Джамал Кашакчи или Хашоги, арабина саудитския. Той изпитвал този Ел Кардави, дето говори, пълно доверие към работата на турските власти за разкриване на пълната истина за това нечовешко престъпление. Какво казва обаче той по-нататък? Всички ние се молим Турция отново да стане ръководен център на ислямския свят. Погледнато от религиозна гледна точка е и на тия мъдреци. Халифат! Турция да стане отново център на халифата. Това е коди разшифрованото изказване. По-нататък. Турция е голяма и могъща държава, която няма нищо общо с онази Турция от времето на петдневната война през 1967 година между Израел и арабите. Има коренна разлика между тогавашната и днешната Турция. Внимателно следим действията както вътре в Турция, така и в чужбина и външната политика на Ердоган. След като той пое отговорността да ръководи страната, има рязка промяна в политиката на Турция.
казва, той е мадрец, катарски, мюсюлмански брат номер едно, Кардави, което, която промяна може би вътре в страната не се забелязва толкова, но в чужбина това е неоспорим факт. Виждаме какво се прави в общините и как те се развиват. Надяваме се и се молим ислямското знаме отново да се развява в небесата. След епохата на селджукските турци, изчитано от тяхната империя и периода след това, а след това е османския период, техните земи станаха дом и убежище за ислямските учени мъдреци. Те казаха стоп на кръстоносците. Те разпространиха ислямската религия до най-отдалечените кътчета на света. Там те оставиха в наследство чудесни творби. Чуйте добре и да знаете, че тук, говори за Истанбул, за Турция, казва е този мадрец, мюсюлмански брат и терорист, тук отново източник на облагодетелстване в служба на мюсюлманите. Тук отново ще стане източник на той. Сега в Турция управлява екип. Той не казва правителство, а екип, който носи в себе си старата чест и слава от историята на Турция в миналото. Този управленски кадър или екип се оглавява от лидер, който е в състояние да реши тежащите проблеми. Управляващите в Турция сега могат да разкрият нови хоризонти и да преодолеят всички трудности и препятствия пред исляма в Турция и в света. Президентът Ердоган, той вече тук персонално, е единственият ръководител днес, който притежава способността и силата да провали всички заговори и отровни планове срещу исляма и мюсюлманите. Днес Саудитска Арабия не е истинска ислямска държава. Нейната главна цел е да преследва ръководителите на мюсюлманските братя. Ето ви отговора и за случая Джамал Кашоги. Защо Ердоган се впрегна толкова много? Как се опитва да отслаби хватката около Катар? И завършвам, защото знам, че ми дават допълнителни минути ръководителите на предаването, за което им благодаря, но няма да спекулирам с тяхното търпение. Според мен, първата работа ще започне в недрата на Организацията за ислямско сътрудничество, известна със старото си име ОИК, Ислямска конференция, чийто център е в Джеда. И там ще започне да се работи за изолирането на Саудитска Арабия, за усилване влиянието на Турция и евентуално, ако получат някаква подкрепа и мнозинство, защото нещата са сложни, там е Египет, там са Обединените арабски емирства, Кувейт, но там са и Мароко, Тунис, Индонезия, Малайзия, Пакистан, приятели на Турция, които ще подкрепят. Но вътре нещо ще се работи за отстраняване на Саудитска Арабия и за утвърждаване още по-засилващата се ръководна роля на Ердоган, като не само настоящ, но и бъдещ духовен водач на мюсюлманския свят, разбирай мюсюлманските братя. Предполагам, че времето свърши, нали? Да. Благодаря. Желая ви приятна вечер, хубава седмица, дано времето да се задържи се така топло и с най-хубави пожелания за здраве, лека нощ.